Здравейте, аз съм доктор Марио Янакиев. Искам малко да си поговорим за инфекциозната мононуклеоза. Защо е толкова актуална? На първо място, защото вече се разпространява не само при тинейджерите и при малки деца от 1 до 6 години. На второ място, ако не се познае на време и не се лекува адекватно, може да се стигне до хронифициране и до усложнение. Да не говорим, че има опасност от болести на кръвта. Но да започваме. Инфекциозната мононуклеоза се причинява от вирус. ДНК вирус, който е Епщайн вирус. Вирусът се съдържа в голямо количество в слюнката на човека и в секрети на дихателните пътища. Предава се по въздушно-капков път и чрез контакт, чрез целувка при тинейджерите. Инкубационният период е дълъг, до 2-4 седмици. Кои са главните клинични прояви? Главните клинични прояви са висока температура, отпадналост, аденамия, оголемени ливни възли под челюстта и във вратната област и задължително гнойна ангина. Може да има ситен обрив по цялото тяло, може да има оголемена слезка и болки в лявото подребрие, може да се оголеми черния дроб и също там пациентът да чувства болка. Как се доказва инфекционната мононуклеоза? Чрез изследвания. Пълна кръвна картина, повишени са левкоцитите, C-реактивния протеин, а диференциалното броене на левкоцитите е много променено. И разбира се, серологично изследване, търсят се антитела към вируса на Епщайн-Бар. Терапията е индивидуална. Вашия лекар ще назначи най-добрата терапия. В 50% от случаите се изписва антибиотик от групата на кларитромицина и цефтриаксона. Никога амоксацилин, защото има опасност от обрив. А ако се приеме аспирин случайно детето, може да се появи синдрома на Рей, който протича с неврологични прояви. И накрая добра профилактика в началото и след това много добра възстановителна схема след преболедуване от 3 до 6 месеца. Приоритет изопринозин от традиционната медицина и интуитива природен продукт на доктор Марио. Довиждане!